Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете дешко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така да ви напомня, че днес от 20.00 съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И нещо изключително важно, отнасящо се за днешният епизод. Огромни благодарности за Office One, че подкрепят днешният епизод. И освен това, благодарение на тях, имаме ето тази раница, с която и вие може да се здобиете. И не само нея, а в сайта им може да откриете куп други продукти, с които да се подготвите за училище. Така че ако не сте подготвени за 15 септември, може да използвате линка долу в описанието и да си поръчате нещо онлайн, като по този начин ще подкрепите мен и канала ми. А, и още нещо за любителите на баскетбола, тази раница е с тематика на баскетбол. И освен, че сега ви показах раницата, скоро ще има още нещо свързано с нея, което ще бъде изненада обаче. И тъй като Office One подкрепят днешният епизод, ще се опитам аз да подкрепя тях, като включа предмети свързани с училище в днешните постройки. Така, да видим каква ще бъде първата тема. Имаме сърце, лама, супергерой, аркадо нещо и защо искат сърце. Така, добре, искат сърце, ще им дам сърце. Едно сърце, което сега ще видите как ще го направя. Трябва ми още разстояние. Ето, така, идеално. Оле, майко, това как ли ще се получи, нямам никаква идея. Чайте да видя къде му е центъра. Ето тук. Така. Я да видим сега какво ще стане. Ще успеем ли да го направим? Защо пък не? Тук. Така. Издигаме още. А тук трябва да бъде с двето. Така. Идеално. Чудите се защо му направих крака, за да бъде малко по-различно. Така, сърце. Тук ще му направим очи. Бяло. А, това не е черно. Така. Опаля. Ето така усмивката, усмихнато сърчице. Супер, сега от тук да му изкараме ръката. Която ще бъде, да речем ето така, надолу. Оп. Пре. Отсам също ето така надолу. И сега тук на гърба ще трябва да му направя бързо една раница, която да бъде сива, защото нашето сърчице ще бъде ученик. Да му направим една раница като тази, която имаме. Опаля. Така че да се откоява от останалите. Надявам се хората, които гласуват, да разберат идеята. Опаля. Вземаме оранжева вълна. Това тук ще е имитация на топката или това, което е баскетболното. Тук имам идея за... Ето така... Всъщност... Само, че синьо стъкло, което да бъде като бутилка вода от тази страна по същия начин. Ето така... Нашето сърце ученик. И някакъв тук-що беше баннат. Това обаче ще трябва да го махна.
И може би ето тук да го прекарам. Тази презрамка. Ето така, да, ще бъде доста по-добре. Супер! Харесва ми. Друго. Имаме една минута. Можем да му добавим някакви обувки. Така че да не бъде босо. Опа. Идеално. Има две бутилки с вода. Нещо друго, което се сещам. Ето така мога да направя книги, които да стърчат. Различни книги. Само че не знам хората дали ще се досетят какво е това. Така че по-добре да го махна. Ще изглежда много странно. Мога да добавя още двето така. И това е нашето сърчице. Има формата, има всичко. Интересно ми е какво са направили другите. О, някой беше направил хелтбар, доколкото видях. Това по-скоро ми прилича на зъб. Вие какво мислите? Човек без сърце. А защо сърцето е колкото цялото му тяло? Оу. Нещо, което всеки би могъл да направи да копира от интернет. Моето сърце ученик. Я да видим как ще гласуват хората. Две сърца, малко и голямо. Добре, това е забавно. И този съседа ми, който е направил много сърчица и досущ еднакви. Тук имаме любов. Обаче ми се струва, че е между двама мъже и не ми харесва. Ми се обад. Вау. И тук имаме... Пише любов с... Какво е това? Цветя. Оу. Ето това е нещо по-различно. И аз съм пети с 20 точки назад. Това спечели. Също моето беше единственото различно. Всички бяха направили ей такива обикновени сърца. Ето че ни се падна нещо, което е идеално за свързване към Office One. Молив. Така. Взимаме черно. И хората нещо са бесни. Така. Правим моливчето. Имам супер добра идея за направата на готин молив. Така. Да променим това отдолу обаче. Ето така. Място обаче няма да ни стигне. Така. Сега нагоре го правя жълто. Наистина загубих супер много време. И това място дори няма да ми стигне. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Падна си идеална тема. Аз време нямам. Така. Ще трябва да направя много тежък спам. До тук да речем. Даже до тук. Бързо! 3 минути! Направо ще се разкъсам, за да направя най-прекрасният молив, който сте виждали и да го спечеля това. Така. След което взимам зелено. Къде е зеленото? Това е зеленото. Така. Май ще ми стигне времето. Как беше? Розово. За гумичка. Ето така е добре гумичката. Супер! Изглежда прекрасно. Остана да му добавим очички и някаква оста да му измислим. Така, добавяме тук едното око. Тук да речем другата. И сега големият проблем. Остата как да я направя? Хрумна ми нещо, мога да го направя плезещце. Ето така всъщност не е зле. Даже мога да кажа, че е много добре. И за тази минута и 50... Не знам какво да направя. Освен да сменя пода с бяло, за да се вижда по-добре. И да видя дали няма някакви други нюанси на зеленото. За да направим нещо по-различно. На това няма.
към розовото, към него също няма нюанси. Ще мога да добавя някакви петънца. Ето така. Това значи ли, че и зеленото също са пуснали? Да. Ето така, да направим някакви по-разнообразни чертички. Я да видим и на розовото. Да не стои толкова еднакво просто. Опа. Ами добре. Мисля, че този молив стана прекрасен. Сега остана да видим и на останалите. И започваме с гласуването. Това по-скоро ми прилича на стрела. Защо го е направил по диагонал, за бога? Отнело му е супер много време да го направи така. Това е перо. Целта не беше да е с перо обаче. Молив с отделна гумичка. Майко мила. Интересно, но не ми харесва. Тази идея изобщо не я разбирам. Това още по-малко. Какво им става на хората? Ето го и моят. Пак имаме писано, само че този път е с молив, а не е с перо. Оу! Оу! Този е готин и то много. Имаме конкуренция. И този тук е доста добър. И аз съм на 8-мо място! Моля! Повече няма да вляза в тая игра. Кълна се. Как успя това да спечели? Не, нямам думи просто. Ами надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така и към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!